Здравейте! За тези от вас, които не ме познават, казвам се Миглена, 24 години съм. И да, мисля, че този коментар е абсолютно прав. Аз съм достатъчно пораснал човек, за да не се държа като дете. Трябва винаги да сме сериозни, без да се усмихваме, без да се смеем и, разбира се, без да сме щастливи. От тук нататъка моите видеа ще бъдат такива. Ако желаете да останете, ще се радвам много. Ако, разбира се, не искате да гледате повече моите видеа, разбирам също така напълно. Но този човек, не знам, жена, мъж ли си, благодаря ти. Благодаря ти, че ми отвори очите, че аз вече трябва да се държа така, както е окей за моите години. От тук нататък ще бъда сериозен човек.